После гайката. Болта трябва да се го държиш. Ето така. Да го подпираш с едната ръчичка. Слагаш шайбичката. Така. Сега подпираш болта. И чувствам като така се върти. Натам. Натам. Така. Чакай, че ме е трудно да го завия. Ще го направи, бе. Браво. Какво да го? Така. Натискаш. Така. Навътре го натискаш това. Да не ти изкочиш, защото той се удариш. Сега. Добре. Браво. Супер си. Браво, тата. Взема. Значи отгоре пускаш, да.